Готов. Тръгна. Спад вече е супер. И към лицето? Не, аз да видя как рисува той. Рисува човека. Леонардо да Винчи. Ето, чиниката. Слушай, му и нас светенца. И да пани го кифте, той не може да го гледа. А те късна малко, опак. Трябва бавно да се движи камерата. Пак едно пътенце. Ама като лапа, бе. Да, ама аз така толкова бързо да е. Такова става замъглено. Хоп, долу. Не пипам нищо, не мърдам и. И гледам да не такова. И да Иване го кифте да е. Голям зор му даде. Няма тракаляне. Оп. Оп. С него интернет и най-бързо ядене. Да. Най-бързо коня. Не. Най-трудното кебабчета ще го загониш. Много гони да спаде. Като им война. Той да ли? Нямам пусти маслина. И без съзнание, мама. Много лошо, мама. Какво прави? Милва ли го? Гледам аз очите ми. Ай, си Бри, то му е страшно. Охо, рисува. Рисунката трябва да я видим. Не знам и Орда сигурно не виждат вече, аз не се обръщам на. Срамна работа. Точно да го си пратият Пращенцата му така да не гледат там, че те са роднина много, Митко. Те са роднина много и много са роднина. малко ли телефона е там на лъжи? Аз дрямал, половин час дрямал. Спивам малчичко, той ще се оправя. Детенцата, да? Нищо го няма, не е толкова страшно. Дайте люля, че се люлей камерата, бе. Не, четвърка, че сте грате. Голям зор, брате. Голямо шиятани. Няма значение какво ще е. Ние да заедем с това. Същата корим отпред, далеч и отпред. С двата пръста работи само. Ето с номера 9.